Хайде, снимам. Вече. Ама с музика, не? Давай без глас. Всичко, което Алвин може да научи за контролирането на драконите. Не разсъждаваш логично. О, така ли? Аз? Изгнанията могат да ни нападат всеки момент. За мен. Аре. Се чара флешута. Може след малко. Ма няма много. Его, хакера, его. Тъпо аз не да приема това. Приемай, снимам. Виж, его. Ето, виж как джемпа има, би. Виж какво става. То може да иначе. Виж, виж. Би мене и оня пич. Бага от тука. Его, Фляхака, его. Снимам го. Я ще Трябваше снимам. Оп, хитър съм. Антикнопки. Ударно се развята. Дропна! Някой дропна. Да. Ми трябва. Не са бъдеш там. Да. Сега се кача горе. То скака. Шумрях. Тоест, тази книга. Да паса да вземеш айтър. Да, слушай, онзи етричкият умник от партия. Някой да ти взе по аксетата, да паса. Отиди и му я вземи. Его, фляхак! Здравей, Драко. Много издържа този. Бих искал да взема тази книга. Брат, ама ще ти взела аксетата. Кой е следващ? Не гледай. Ще набера деса. Приемай. Сега ги почвам още. Ето го. Браво на вас, момчета. Но не забравяйте, изгнаниците няма да ни нападат един по един. Не ми напомняй, стресът ни е достатъчно. Запомнете, ще Добре, имаме тия само пиши. шанс да си вземат драконската книга. Ти не ме ли разбра какво казах за стреса? Его, хакера, фляхака. Приемай. Спид хака, не. Приеми, бързо искам да заснема спидхак. Той го спря. Той тук е там. Just get отивам да го... Защо ударно се развята? Чакай малко. Как? Ти беше на малко, брат. О, да. Наистина е доста приятно. Ти беше на малко, като паднал да се снима. Продължаваме ли? Може би цяла армия... Аз ти взех аксето, да. Да заповядам. Това Хаци беги ли? Приятно. Макс беги. Се справим чудесно. Със сигурност ще се... Пращай, леко са. Само че Алвин няма просто... Взимай си ти пращай. Не може... То се вземаш. Ето. Яла от драконската певичка. Ао! Защо се прибягваш до насилие? Не е насилие, това е общуване. И предлагаш да пуснем хидър да си ходи? До някъде. Да. Драконската книга. Каквото е на шримати? Глава громка. По-добре прочети. Всичкото е много интересно. Брат, то с много гадно се върти, бе. За да повярвам. Къде е момичето? Заоиха, след като достане книгата. Колко неприятно сравнение. Но не, хайде да изпробваме това. Искаш ли? Сега ще трябва да става. Сега ще става. Да се получи, Алвин ще научи драконските тайни. А ако Алвин научи драконските тайни... Драгонок. Ще се получи. Това трябва да е. Шамаша! Да се научи! Колко пъти
да се постараме. Аз съм тъпоумници. Уха! Съжалявам, Астрид. Няма да заблудиш никой. О, да, виждам. Сигурна ли си, че ще стане? Не, но нямаме друг шанс. Ще те следвам. Браво, бе, къде? Не е нужно да ме следвате. За всеки случай. Така ще се чувствам по-добре. Добре, но бъдете предпазливи. Ако ви види Алби, край с плана. Не се тревожи за нас. Само взе. Те паса. Тъпа, да приемай. Како? А? Можем да си вода. Моля, не си сам. Ники без каска. Кой дропнал, бе? Някой така да го дропна. Как съм без каска? Но сме стара много. Ще не дъра. Ей, сега имам. Уш, много. Добре, хора. Я. Ей, лега, че сгъна махаци. Къде е па? На три сърца ма хитва един път и ме убила. Смятай. Тя шпуак се. Аксето е взела по три сърца. Зависи кой си чийтал скил. Няма скилове. Може да направиш аксето помощ, смисъл не скила скила. Тай, крафта някой купува? Е, тук са всички хакери. Не. Аз съм ги снимал крафта, виж гледам. Ей го заеда, виж колко прави. Виж, Тъпа сленда, приемай. виж колко блока ма би, виж. Приемай де. Виж какво прави, виж колко блока ма би. Като тапортнах, избяга. Що знае? Не миру. То се избяга. Бягай, ти късал с хакер. Тук, освен Виж, ампеда няма... ампеда гледа назад ти ма би. Кой? Ампет. О, фляхак. Къде? Тук тъпа с всички са хакери. Е, така, да. Аха, видях. Е, го Огнемира не е хакер. забравих да взема перли, ме. Но сървърчето се е готино. И сега крафтинга като изчисти хакерите. Аз ще не тишам покрай. Умирам ли? А? Умрях ли? Няма. Не съм успял. Кикос. О, Кикос, спомняш ли го? Да, бе. Хвала, аз съм тук. А? Тук съм, викам. Дропнах Кикоса. Вече право. Тапак, тази пера. Между другото, знаете ли да Шип, що е горе-долу толкова добър на PvP? О, Как дито, бе? Тъпа са фаст. Бягай напред, бягай! Фак, успя. ето, Just Give Up снимах. Айде! Тук се не успява перо ли, брат. Знаеш какво прави? Мята перо и той мята, аз го хитвам. Не успя. Перата му са глична. Бре.